Най-напред се отрязва подложката с трионче, което трябва да е равничко отрезано. Така, отрезаме подложката, след това поизравняваме самата корица, която е с кухненски нож, който трябва да е остър така. Като слагаме ножа на средата, така по този начин, да може да се отвори поддоха за калемчето. След това разширяваме тук, къде е сложен вече калемчета. Така стои това нещо. Самия калем се отреза на около сантим и нещо и се изрязва на клинообразно. Като пъпката трябва да сочи навънка на самата подложка и повече кора, по-дебело да остане от към пъпката. Отвътре се изтърнява така. Така подлагаме с пръста. Така. Единият калем е готов. Това нещо отива от вътрешна страна. Сега, единият калем съм го направил. Слагам още един калем. За по-сигурно 2 калема. Сега ще направя още един калем. Така, в същото положение, вътрешното по-малко корица да има, външното повече. Ето го, тук има повече кора. Дебелата кора трябва да е от външна страна и да съвпадне с кората на подложка, като си ползвам пръста да изравнявам самото калемче с подложката на коричката. Придържаме сега двата калема и вадим спомагателната отвер, която ето. И това продължение самата подложка се свива и притиска самите калеми. Аз ползвам една памучна лентичка и връзвам така с цел да притегне подложка, да стегне калемче, да й държи стегнати. Това го пристягаме, да може самата подложка да държи плътно калемите, да стегнати. Да може самите сокове, които се движат по кората, да отиват на калемчета. Така една чашка, пластмасова, като внимаваме да не изроним пъпките. Така. И след това слагаме обикновена пръст, само че трябва да е влажничка. Запълна самата чашка с влажна пръст. Натискаме така. Като покара, може да се махне чашката. А това вътре, къде вързах с памучната лента, той изгнива от самата влага, изгнива и се остава вече кората на това на подложката и калемчето.